Добро утро, Европа! Втори ден протести на аптеките в цялата страна. Фармацевтите спират работа за час. Защо и до кога ще продължи протеста им? Сега включваме колегата Таня Байрактарова, която се намира в столична аптека. Таня, здравей! Таня, здравей, към теб. Какви са исканията на фармацевтите? Намираме се в жилищен квартал Расадника, в аптека в... Здравейте, чуваме ли се? Намираме се в аптека в жилищен квартал в Расадника в София. Тук до мен е магистър фармацевтът Дарина Лалева, от която сега ще разберем всъщност каква е причината тя днес да протестира заедно със своите колеги. Здравейте, кажете ни какъв е поводът за вашето недоволство днес? Здравейте, повода за нашето недоволство днес е, че предложението на здравната каса е цялата лекарствена терапия на пациента да се обедини в едно електронно предписание, което да може да се изпълнява в различни аптеки, за което фармацевтите сме дали своето съгласие до сега. Към момента на едно електронно предписание могат да се изпълняват до 3 лекарствени продукта в една аптека. Предложението на здравната каса е да се обедини тази лекарствена терапия и таксата за обслужване на всяко електронно предписание да бъде само една. До момента начина ни на работа с лекарства, които са били 100% реимбурсирани от здравната каса, аптеката няма право на надбавка върху тези лекарства. Единственото, което получава, е такса за обслужване върху всяко електронно предписание. Затова ние апелираме към всички институции внимателно да премислят всички мерки, които биха довели до усложняването на тази ситуация и механизма на заплащане. Как ще се отрази тази наредба на вашата аптека? Тъй като ние обслужваме по-голям процент от възрастното население в тази аптека, това от своя страна ще доведе до затруднения в получаването на тяхната собствена терапия и от наша страна на фармацевтичната грижа към тях. Чухте какво заяви магистър фармацевтът Дарина и ние оставаме да следим темата и в новините. Останете в следващите ни емисии. Благодаря, информация на Таня Байрактарова. Протестът на фармацевтите предизвика и други настроения. На пряката ни линия сега е Пенка Георгиева от пациентски организации заедно с теб. Добро утро! Добро утро! Защо не одобрявате обявяването на протести за затваряне на аптеки? Заплахите, че те ще прекратят договорите с НЗОК. В крайна сметка чухме аргументите на фармацевтите. Искат си парите хората. Всеки от нас работи за пари. Не мога да си представя, че медицинско съсловие, което винаги е твърдяло, че е ангажирано към фармацевтичните грижи, че поставя пациента в центъра на здравеопазването, че упражняват грижа за лечението и здравето на пациентите, ще откажат достъп. Достъп с затварянето на аптеки, както и с заплахите, че ще кратят договора с касата. По данни на Националната здравноосигурителна каса, бюджетът за 2023 година е малко над 34 милиона лева именно за тези такси. От тях за 2023 година са усвоени едва 30 милиона и 700 хиляди. Бюджетът за същите такси за 2024 година е 45 милиона и малко. Това означава близо 11 милиона повече и аз не виждам причина за недоволство от тази ситуация. Какво искате да кажете с тези числа? Искам да кажа с тези числа, че фармацевтите с тези си действия на затваряне на аптеки и отказване достъп на лечение защитават единствено и само търговските си и бизнес интереси. Те винаги са твърдяли, че не са търговци, но в случая показват точно това. От въвеждането на 100% реимбурсираните лекарства за сърдечно-съдови заболявания през април 2024 година,
сумата, които получават средномесечно по данни на Националната здравноосигурителна каса, са 7 милиона и 600 хиляди, докато преди това са били 3 милиона и малко. Това означава, че повече от два пъти са се увеличили приходите им, откакто са въведени тези. Да, но съгласете се, госпожо Георгиева, че все пак промените в наредбата трябваше да бъдат обсъдени с тях, нали? Логиката е такава. А не просто да им бъдат налагани от страна на Здравната каса. От разговора ми с председателя на Българския фармацевтичен съюз, знам, че те са поканени на среща в Националната здравноосигурителна каса и са изложили своите доводи. Разбира се, винаги, вижте, всеки има право да протестира и те имат право, но да заплашваш, да създаваш напрежение, да отказваш достъп до лечение, изключително бих казала неморално. Благодаря ви. Има си институции, има си път в разговор с институциите, те са съсловна организация, представени са, участват във всички здравни комисии в парламента, имат достъп до всички депутати, имат достъп до министрите. Разбирам, че днес ще има и среща с министър Кондева, така че това е път. Благодаря ви за този коментар, Пенка Георгиева. Останали